Там 100 пъти е тъжен. Приказката ви е малката кибритопродавачка. Всеки път, когато пали една клечка, започва една история. Това в момента е клечката, където започва вашата история, свързана с този танц. Танцът е много труден. Травмите не ме обезкуражават изобщо. Даже без болка не смятам, че има как да се израсне. О, майко ми! Много боли, заклявам се. Приказката, определено историята на Ники се показва по някакъв, макар и небуквален начин. И това, което аз искам да променя от класическата история е, че тук ще се намери човека, който подава ръка. Виж, защото в приказката малката кибритопродавачка умира, защото никой не й помага. Променил се малко, за да се покаже и да потикна хората се замислят за това, че трябва да помагат. Избрах я, за да чрез Ники да накарам хората да помогнат на Ники. Аз действително, между другото, мисля, че той ми помага и на мене в момента с много неща. Той ме прави по-добра. Приказката аз помагам на Сантър, но живота Сантър помага на мен. Но за разлика от приказката аз никога не съм се чувствал сам, винаги идва до мене. Любовта им е толкова явна всеки ден, когато се виждат и си говорят. Аз така ги виждам. Виждам ги като едно истинско семейство. В дървеното седеше момиченцето с кибрита си, от който една кутия беше изгоряла. Пламъка накрая угасва. Се надявам в случая и в истинския живот да не се случи така. И да продължи да гори за Ники и за майка му. За да сбъднат мечтата си, приказката «Малката кибритопродавачка» за вас ще пресъздадат певицата Сантра и Николай. Толкова чувствен, толкова нежен, толкова трогателен танц. Браво, Сантра, браво, Николай. Сантра, заповядай. Честит рожден ден. Днес Сантра има рожден ден. Аплодисменти. Да си ни здрава, щастлива, да успееш в Байландо, заедно с Николай. Какво ще ни кажеш, как се чувстваш на рождения си ден? Чувствам се умряла за едно ново начало, надявам се. На рождения ми ден ми се наложи да умра, но се надявам да е за ново начало и да е за хубаво. И да е за успеха на Ники. Трогателна история. Трогнахте ни с този танц. Сега да се обърнем към журито. Госпожа Робева. Аз, когато чух, че чрез танца ще преразкажете малката кибритопродавачка, така малко със стегната душа очаквах, защото наистина приказката е изключителна. И така си спомням в детството, когато майка ми я разказваше, аз винаги плачех. И си казвах, ох, колко е хубаво, че няма деца, които нямат дом, колко е хубаво, че няма деца, които могат да умрат на улицата. Обаче сега, за съжаление, отново има такива деца. И много ми е интересно, че вие двама толкова млади хора можете по такъв начин и с толкова
искреност, чрез танц, който безспорно не умеете добре, да разкажете тази приказка, да я разкажете така, че да трогнете наистина даже една такава желязна баба като мене. Господин Найденов. Аз много харесах хореографията. Много съвременно звучеше, според мене. Плюс това искам на Сандра да